Уважаеми приятели на община Свиленград, Живко Желев съм. Избран съм в ОИК Свиленград под номер 3 в избирателната комисия. И държа да кажа и да обещая на всички, защото много хора обещават, доста неща не се вършат. Единствено, ако вляза в общинската администрация като общински съветник и то независим, не съм подкрепен от никой, това ми е председател на инициативния комитет, заедно с другите приятели и колеги, които са 7 на брой. Най-много ще държа за общественият на Свиленград. Знаете, че много приезжащи има от цяла България и Свиленград е свърталище на бандити, на измамници, които си живеят живота, а не плащат никакви данъци нито на общината, нито на България. И искам от мое име да кажа на всички млади хора да излезнат и да гласуват, независимо за коя партия, коалиция и независими общински съветници. И от мое име лично подкрепям господин инженер Георги Манолов, кандидат за кмет от инициативния комитет от Свиленград. Пожелавам му на него и на неговия екип, както стартират, така и да финишират първи в Свиленград. Уважаеми съграждани, аз подкрепям Живко Желев за независим кандидат за съветник в Свиленград, тъй като той е борец, доказал се борец за правдите на жителите на Свиленград и не само, тъй като желая нашия град да стане още по-хубав, да има развитие на селския туризъм, да се оправи инфраструктурата по селата, да има повече работни места за младите и за възрастните хора и за всеки, който желая да остане тук, да бъде един прекрасен град. Уважаеми съграждани на Свиленград, от името на инициативния комитет заставаме твърдо зад кандидатурата на господин Живко Желев, който се кандидатира за общински съветник в община Свиленград. Искам да заявя, че това, което той го твърди като обещание, аз съм сигурен, че той ще спази обещанията. Също така заставаме и твърдо зад кандидатурата на независимия кандидат господин Георги Манолов. Там съм сигурен, че господин Манолов ще допренесе и ще изгради нашия град като един съвременен европейски град.